Esam rezultatį tėtuką Zaino, kol kuminutį šlepanį, jis apaučiš, kad ties neštešė, kad savarnavo varna šiegi. Raskalė tam namo tie prietėlti, nismeidin krek tam запасни офицери, както и да е. Добре, чудесно. И зато ще организираме обязателно да дойдете там все, що. Ще се радваме. Аз специално съм много доволен от това нещо. И то е много целево нещо. Не е само така да речем еднопосочно. Това искам само да кажа. Чудесно, благодаря.